Козанков, Нови Искър. Да се успокоя малко. Както виждате, ние сме демократи. Всеки има право да се изкаже. Както е казал Волтер, аз не съм съгласен с вас, който се изказахте преди мен, но бих дал живота си вие да имате право да се изкажете и да се изложите. Благодаря на господин Кънев, че спомена 13-та година лятото. Аз бях там през цялото лято и видях енергията на хилядите. Всеки ден те раждаха стихотворение, което на другия ден им го предавах. Благодаря на тия, които са сред вас и които бяха там. Един човек обаче виждах почти всеки ден, като камбанария. Иван Иванов от ДСБ. Второ, още веднъж искам да изкажа възмущението си от един псевдодемократ. Нарича се Даниел Вълчев. Аз съм български учител и никога няма да му простя, никога няма да му простим седянката. И трето, искам в 14 реда да се опитам да ви кажа най-същественото. Събранието на ДСБ на 13 март 2016. Разделно време, медийни атаки, предадени отново цял народ, отново връщан в зоната на мрака. Той трябва пак да си проправя брод и трябва някой да го поведе отново. Дали го има? Има го. И днес се чу апостолското слово на ДСБ. Тя, ние съхранили чест, днес призовава всички честни хора да се изправят и да се сплотят, за свобода народна да се борят, като народи други в този свят. Те са, ние сме, които ще проправят брода. Ти подкрепи ги смело, мой народе. Давам думата на